Много се радвам, че Мария Лалева е мой гост днес поради една причина. С нея мога да си говоря толкова честно и откровенно, така че това да бъде магията на разговора, който бих искал да протече днес. Здравей! Здравей, радвам се да съм пак при теб. Какви промени според теб предстоят? Просто ни залива в момента тази вълна на тотална дезинформация, на безумни опорки от всички страни. И човек някакси се чувства изгубен в целия този поток, в който не може да разбере къде е истината. Коя е истината и кой е той? И каква е неговата роля във всички тези процеси, които настъпват и някакси се завъртят толкова бързо колелото през последните няколко години, че дойде той миг, в който човек може би трябва да поспре и да си зададе въпрос първо на себе си, за да може да преосмисли това, което се случва. Иначе апокалиптични предсказания четем всеки дневно. Ужасяващи ретроградни планети, не знам какви влияния, слънчеви изригвания, Шуманови резонанси, нали, цялата тая плеяда, която ни подготвя някакси психически за някакви промени. И в същото време, в чисто социален аспект, след пандемията, след две войни, след цялата тая политическа въртележка у нас, неяснота, след това ужасно разделение, аз си мисля, че човек е героичен в опитите си все още да остане човек. Ти лично как би погледнала на това, че този героичен човек може би е на път да се предаде? Не може... За което има все повече знаци. Ами аз мисля, че няма да се предаде. Бидейки неспасяем оптимист, много вярвам в човешката способност да генерира любов и да я отдава. Някои ще се предадат, други няма да се предадем. Това е като, нали, заминаваме на фронт. Едни ще загинете, други ще оцелеем. Та аз си мисля, че такива времена, толкова тежки, от гледна точка на психологическа гледна точка, от социална гледна точка, от икономическа, са много добре дошли. Чакай, прощавай, че те прекъсвам, говориш за социалната. Да? А какво ще кажеш за цялата тази неистина, която ни залива? Толкова много социални нови мрежи се нароиха, толкова много, както обичам да казвам, тук-тик-тоци, че в един момент ние не знаем кой ток ни удря. Ами, който и ток да ни удари, все някак ни засяга. Въпрос е всъщност колко прегради ще поставиш и колко филтъра ще поставиш между себе си и света, който наднича. Преди време един приятел мой каза, никога не забравя, че дявол е в телевизора, така че ние с тебе в момента надничаме и му правим компания. Човек има антени за лъжата. Това малко зловещо прозвуча обаче. Еми, така ми каза. А той някой човек, казва, на който, че е самата истина. Той човек, на който така имам доверие, просто защото наистина не говори на празно. Това е един от хората, които внимават какво казват. Казват го красиво, казват го просто. Без особена орнаментика и обикновено се оказва прав. Да се върнем на темата. Аз си мисля, че човек наистина притежава вътрешна антена за това, кое е лъжа и кое е истина. Друг е въпроса дали му изнася да повярва или да не повярва. Понякога съвсем доброволно, както казваш, ти се предавам. Просто защото нямаме сили да отбием цялата илюзия, цялата лъжа. Много е крещяща в момента пропагандата.
много е окован човека. Аз мислех, че след пандемията ще има едно издишане, една свобода, едно разширяване малко на хоризонта. Обаче не се случи. Очевидно, че очевидно още има какво да научим, още има с какво да предизвикаме себе си и да изпитаме в крайна сметка това, което казвам преди малко, човешкото в нас. И поне наскоро написах нещо подобно на стихотворение, че установявам, че най-човешкото от човека е Божието. И мисля, че точно тази част от нас в момента ще бъде провокирана. Провокирана да отговори с любов на една действителност, в която любов в момента няма. С какво всичко това те провокира? Аз в момента вървя към един доста подчертан отшелнически начин на живот. Това, че се обаждам от време на време в социалните мрежи, нищо не означава. Картината е такава, че тя те предизвиква да потънеш в нея, всичко около тебе. И понеже това е първата реакция, тя в случая не е интуицията. Интуицията ме кара да се дръпна. И аз слушам нея. Иска ти се да извикаш, иска ти се да вземеш страна, иска ти се да развееш едно знаме или друго знаме, иска ти се да хвърлиш някакво великанско обобщение. А това е реакцията на егото. Това е реакцията на човека, който иска да участва в целият този процес. И в един миг си дадох сметка, че аз не съм готова да участвам. Защото нямам еднозначни за себе си отговори. И тогава се дръпваш назад. Аз лично така правя, за да имам поглед, доколкото е възможно, в целият този поток от неистини. Но това звучи като огорчение, като умора, като... Не, не. Човек трябва да се научи да спира. А, колко хубаво го каза. И какво когато спре? Това е тишината. Липсата на реакция, липсата на емоционален изблик, на гняв, не означава примирение. Мълчанието не означава тишина. Аз мисля, че в днешните времена са такива, че човек трябва да преосмисли какво той представлява самия. Какво му е дадено. Дали всъщност в момента не понася последствията от всичките си празни думи или неизказани думи, или прибързано изказани думи. От решения, които е взел, мислейки, че това е самия той. Отъждествявайки се само с едно его, с една логика, с едно тяло и с един разум, в който пълни информация. Дали всъщност той не притежава нещо повече от това? И къде го е скрил? Идва време човека да разшири съзнанието си. И всичко това, което се случва около нас, е хубаво да го провокира да го направи. Във всичко това, което ти правиш, има една божествена частица. Да не би нещо да е клеясала. Не, тя не може да клеяса. Може да клеяса егото. Може да клеясат хилядите затвори, вериги, догми, правила, закони. Мога да изборяваме още дълго, с които ние сме се самооковали. И сме оковали тази частица. Но тя не може да клеяса. Това е нещото, което тая искра ще ни движи. И аз дълбоко вярвам в това, че способността на човека да обича и да търси красивото е абсолютно изконно, инкрустирано в него. И че рано или късно, един по един ще започнем да се събуждаме за една различна реалност, която искаме да сътворим и ще знаем, че можем. През какво ще минем и дали тази матрица, в която живеем в момента, няма да се разпадне с гръм и трясък
болезнено. Никой не знае. Нито аз съм пророк, нито ти, нито тия, дето връчуват, много познават. Така че може да слушаме хиляди теории за това, че свършило луциферското време, па започвало ариманския период. Е, такива неща, които... Няма ли да пишеш за това? Не. Няма да пиша за това. Ще пиша за... Ще пиша за това колко всъщност различията ни, било културни, било религиозни, било чисто емоционални, всъщност не ни разделят. Че различията са една покана да обогатиш себе си при срещата с другия. Това пиша в момента. Сега отвори ли скоба за следващата си книга или само ми намигна? Отворих, аз направо ти я разказах току-що. Да, различията. Те са много измами. Знаеш, аз с голяма доза изненада скоро разбрах, че тези различия всъщност правят така, лично за мен, малко бягам от нашия разговор, че тези различия като че ли ме карат да влизам по-навътре в себе си, не колкото да търся в другия. Да, аз също вярвам в това, защото всъщност различията ни показват едно единствено нещо, че след като там го има, в другия, ти започваш да го търсиш в себе си. Дали хубаво или лошо, без значение каква оценка му даваш. Има един момент, в който тая игра на добро и лошо, на черно и бяло, на топло и студено, а ти започва някакси да омръзва се, ти си иска толкова да си пораснал, че да прескочиш след тази битка, след този дуализъм. Кво има там? Прекъсвам те веднага, защото и в предишната ни среща ти го казах и сега пак ще ти го кажа. Не знам дали не си някаква странна вещица и не взимаш думите от новата ми книга, която се казва Пробуждането. Защото това, което току-що каза, е там вътре. Добре, сега аз ти предлагам и аз от моята книга и ти от твоята да го изхвърлиш, защото не може да се сбиеме сега на пазара с едни и същи мисли. Не, мислила съм върху това. Пробуждането е един акт, поне за мен е лично, който той е като количествените натрупвания, дет прерастват в качествени изменения. Вървиш, трупаш и той изведнъж избухва. Или изведнъж ти става ясно. Или пък може би се настройваш на определена вълна и тогава идва решението. Аз наистина дълбоко вярвам, че всички решения са във въздуха. Всички думи са във въздуха, всички ситуации и всички книги, които предстоят да видят бял свят, са някъде написани. Да. Вече са написани. Вече са написани. Ние трябва да стигнем до тях. Хората започнаха да си дават сметка за нещо, което беше ала-бала преди време. Те говорят с думите на другия. Те провиждат думите на другия. Да. Все по-често се получава такъв тип синхроничност. Все едно знам какво ще кажеш ти след малко. Както ти знаеш аз какво ще кажа. Както оня ден пускам един малък цитат от бъдещата книга и отдолу една дама, много красива, ми пише, че всъщност тя също пише за сенките. Цитата беше свързан с сянката на човека и така нататък. Значи, темите в момента някак си света ги задава. И по-чувствителните хора или тези, които искат това, което носят по някакъв начин да го споделят с другия, те ги улавят тези неща. Аз затова казвам, че човек е антена. То
Той един път приема и след това и предавател, и предава. Ние май в един момент ще се предадем на мисълта, че сме в матрица на истина. Аз не се съмнявам особено в това твърдение. Давам си сметка колко е магично всичко около нас вече. И си давам сметка как света заживява в една наистина нова реалност. Бях наскоро на едно интервю, което ми казаха, че времето на магическия реализъм било отминало, така че може би аз съм демоде с моите книги. И аз казах, ма кой е казал, че това е магически реализъм? Всъщност, аз си мисля, че наистина времената ще стават все по-магични, защото толкова се сгъсти някакси времето. Те се сгъстиха събитията, че неща, които може би в други времена биха се случвали за много по-дълъг период от време, сега се случват така, Вселената... На един дъх. Вселената тактува в някакво друго темпо в момента. Не е така, нямаме адажио. Имаме по-стакато вървят нещата, ако трябва да използваме музикалния термин. И това темпо изисква от нас други вибрации. Друга вибрация на мислене. Друга енергия на отдаване на мислите. Други думи изисква. Или най-после любимата ми тема. Да върнем смисъла на думите, които употребявам. Защото ние ги лишихме от истинското им съдържание и оттам, когато произнесеш една дума, но ти не влагаш тази енергия в нея, ти създаваш некрасива реалност. Думата е магично нещо. Думата създава реалност. Мислите също. Не напразно маговете са си служили с думите само така, както те могат да си служат с тях и са създавали магията чрез думите, а не толкова чрез движението. Аз наистина вярвам, че думата сама по себе си, тя наистина носи енергиен заряд. И подредена в определена последователност може да убива, може и да възражда. Да твори. Имах една ремарка точно за думите и се сещам за това как всяка страна, всяка държава използва думите и ги влага в химна си. И чрез тези думи въздейства толкова силно на народа си и някак си влиза в ДНК-то му и всеки път, когато чуеш горда Стара планина и видиш знамето на първо място, в което и да е състезание, настръхваш. Да, така е. Това е гигантската кодировка на думите. Код. Ето това е. Шифър. И това нещо от една страна е прекрасно, от друга страна, нали знаеш, че всяко нещо има две страни. Тъмната страна на това е, че съвсем спокойно можеш да бъдеш манипулиран чрез тази емоция. О, да. Ето това, винаги трябва да си даваме сметка, че когато кажем светлина, светлина, ти утвърждаваш мрака по някакъв начин. Защото без него няма светлина. И говорим за светлината, па си изпращаме светлина и така нататък. Затова преди малко... Но той не е ли толкова дуален свят от самото си създаване? Е, не. Нашия свят, този в който живеем, е точно такъв. И ние е хубаво да се научим да приемаме тази част от нас, която е светла, и тази част от нас, която е тъмна, и в никакъв случай да не живеем с великата илюзия, че рано или късно, нали, не в рамките на този живот, ще се възнесем и ще станем ние ангели.
Може би трябва да си прегърнем сянката. Може би трябва да започнем да разговаряме. А кой разговаря? Определя, ах как искам да те прекъсна, а кой определя дали бялото е добро, а тъмното зло? Аз точно това се опитвам да ти кажа. Ако ме беше оставил малко по-нататък, щях да ти кажа, че в крайна сметка не можеш да теглиш чертата и да знаеш дали всяко зло е от дявола и всяко добро от Бога. Не знаеш. Човек си. И всъщност най-красивото на това човешко нещо е, че вървим по пътя и имаме право да грешим, да си простим и да продължим. Цялото това уж несъвършенство е съвършенството на човешката същност. Я каква хубава дума каза Прошка, да си простим. Ти научи ли се да прощаваш? Уча се, върва по пътя. Аз не умея да бъда особено категорична, а защото за мен категоричните хора ме плашат. Смисъл, не е така да съм страхлива, но като видя някой да лупне по масата и да каже ово е черно, нали, па това е. Еди какво си? И аз се стъписвам. Защото това означава, че този човек не подлага на съмнение, корекция и промяна нищо в себе си. Може би му е добре така, му е комфортно, но аз лично съм свикнала да има един елемент на колебание, на просмислене, на това да, ако днес не съм права, утре да мога да дойда при теб и да се извиня и да кажа, слушай, това аз моля, не бях. Моля. Да. Ето това за мен е интелигентният човек, съзнателният човек, човека, който се развива, който е наясно, че разширява съзнанието си, че има друг поглед към света. Изправи ме, защото двете думи, Прошка, и да потърсиш молбата за извинение, са все по-лицемерни. Защо? Всички искаме да сме номер едно. На каквато и да е цена. Ема, те от малки ни възпитават в състезание. От детската градина. От яслата. От мига, в който замъкнеш детето на пясъчника и то започва да си сравнява лопатката и камиончето с другото дете. Нас ни учат, че живота е състезание. Нас не ни учат, че живота е изживяване. От съвсем малки матрицата ни хваща и започваме да се състезаваме. След това си мерим колите, заплатите. Няма да продължа изречението, но разбираш ли? Ето това състезание е нещо страшно. То лимитира човека. То го превръща в спартанец, в боец, в всичко друго, само не и в творец. А човека в своята същност е творец. Това ли е божественото, което е закърняло? Така мисля си, че ако има някакви изконни, първични сили в тази вселена, това е силата на творчеството и силата на разрушението. И те двете си върват комплект. Малко богомилско стана, но нещо такова. То богомилско обаче магична формула очертава всичко това, което ни заобикаля. И тази формула... кога би сработила тази формула? Тази формула сработва непрекъснато. Просто не винаги има равновесие между двете. Между двете сили. И аз си мисля, че ако нещо движи човека, човечеството, живота по принцип е точно той момент, в който силата на творчеството и силата на разрушението се стремят да се уравновесят. Уравновесяват се за малко, после надделява едната, другата и ето така се придвижва живота. И мисля, че сега може би силите на разрушението някак си са надаляли
И затова нашето внимание трябва да бъде насочено към она творческа, чувствена сила, която да уравновеси и да имаме едно временен, всичко е временно и всичко относително, поне в нашия свят. И сега да имаме някакво равновесие и да стигнем, да вървим към него. Един такъв въпрос на финала бих искал да ти задам. Кое е най-крехкото нещо на света, което би искала да запазиш? Според теб. Честността. Хората жадуват да живеят честно. Жадуват да се отнасят с тях честно. И тази жажда ще започне да бъде крещяща. Това е най-крехкото нещо. Честността. Мария Лалева, благодаря ти. И аз благодаря.